И добре дошли, хора, в днешното видео отново за Dragon BG. Ей! Ей! Така. Ще размножаваме този път много животни. Ако можем да. Това двете няма ми трябва това, че студено. Лошото е, че нямам още една овца. Тая ще домъкнем. Аре, брат. Отиваме в Северния полюс. Так му имам едно яйце. Кокошките, ако ми избягат, ще е много лошо. Аз си намеря нови. Добре, дойде ли новата? Добре. Чао. Не, бързо! Ай, избягаха доста животни. Това е много лошо. Не, поне една дойде. Какво се прави? Сега ми трябва още едно сенце и ще мога да едно сено и ще мога да ги размножа. Обаче лошото е, че там има само една кокошка, дето това е много лошо. Освен като снесе яйце, ще мога да я размножа. Къде е тази кокошка? Снесе! А не, там има едно. Моля да е кокошка. Да, ама не. Ако се чудите какъв ми е новия скин, ето го. Лично сам си го направих, много ме кефи. Така. Това, брат. Опа! Ела, Сивчо. Маниче! Какво леш пък ти, бе? Бе. Опа, извиняй. Нищо. Още един удар и сял. Че съм прекалено гладен. Това поне ще мога да тичам с него. Та за сега, какво ли да правим, Може би най-скоро време ще се връщаме в мината за още айрон и най-вече за диаманти, ще е най-хубаво, ама надали. Добре. Да, това беше често за храна и още някакви бокуци. Аз съм имал храна. Ама и тя е малко. Толкова ми стига. Добре. Още малко Dragon BG като дойде. Всъщност на 31 може би ще съм там. Може би. Аллах Акбар! Казах ви и май в предишния епизод. Много обичам да пръскам с уста.
Така, чакайте сега малко, че се дораех коша да си взимам. О, много крави ми траца. Много. Ще размножавам хипер много крави. Крави. За да ги убивам. Защото помните, че много кожа ще ми трябва. Но може и тях да ги остъргваш. Крава. Не, бегай, крава. Краво. И крава. Дайте, сумкайте се. Не, вече няма. Тя коя крава не е мляскана. Ето го мъничето. През тези крава и овца. Бе. Давай сега да видим, де. Давай, де. Шибана овца. Добре. Бегай. Аде, бе. Неразмножавана крава. Неразмножавана крава търся. Какво се прави малко поне да пораснеш? Сега тъпото, че не можеш ти да се целуваш. Йойце. Крава! Да убием хора. Не ще я застрелям с лък. Стой на едно. Вау, доста съм точен. Кожа? Доле няма. Викам да не падна някъде вътре. Предишния път тук много крави намерих. И свине, и мулета. Но май най-много полезно ще ми е муле. Не бе, крава. Как ми се допишка. Не се изпика на това дърво. Не, пъсикам се. Не съм, доста ми се допишка. Ай се стъмнува. Това е лошо. Кон. Мързи ме 50 пъти да те удрям, така че 2 пъти с това. Аз го яхнах. Ди, коньо! Няма, бегай. Аз да викам да си ходя, защото гледайте какъв мрак почти стана. Бързо. Ще легна на Dragon BG леглото. Не се обиждай. Аз съм ти го създал. Бързо. На сутринта ще убивам кон. Не. Добре, хванах се. Добре, успяхме. Добре. Доста. Тук ще сложа една врата и... Ето така ще правим с Dragon BG. Не в басейна, а на поляната. Не се обиждайте, макар че ям вашата храна. Сега ще опитам да го оцеля, ако може.
Типа сега шегуваш ли се? И хора, благодаря, че гледахте днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Дайте палец нагоре. И ще се видим в следващото видео. Вай, колко животни вече насъбрахме. И да, отивам да пишкам и по-бързо. Не забравяйте да се абонирате и да дайте един лайк и не забравяйте да се абонирате. Бай, бай!